Добре дошли. Здравейте, аз съм Весна Балтина, заместник-кмет община Бургас. Моите ресори са екология, дигитализация, адаптация към климатичните проблеми и стратегическо развитие. Община Бургас е безспорен пример за не просто много голям наброй проекти, които се реализираха последните години, но и качествено реализирани. Изглежда обаче, че въпросът при вас е не толкова как да намерим финансирането, а как да изградим добрата идея. Какъв е процесът? Откъде започвате? Как се случват нещата отвътре? През последните години на нас, общините, ни се налага да функционираме в една среда на големи дефицити. Имаме дефицити на финансирания, дефицити на обществена подкрепа, дефицити на ресурси, на човешки ресурси, на финансови ресурси. И затова ние предизвикателствата, пред които се изправяме, срещаме все по-големи трудности те да бъдат решавани. И тъй като трябва да отговаряме на нарастващите нужди на нашите граждани, ние се опитваме да намираме предизвикателства, които най-добре могат да удовлетворят нуждите на голяма част от нашите съграждани. Такива идеи, те се зараждат от една, може би малка идея, но прерастват в една политика, бих казала и в кауза. Добър пример е изграждането на общинската многофункционална детска болница. Тя се роди като една идея, за да могат нашите най-малки съграждани да имат грижата, която заслужават. Никой не вярваше, че една община в условия на COVID-криза, в условия на бюджетни дефицити може да се справи с един такъв голям проект. Но 67% от общините в нашия регион повярваха в идеята и се включиха. Това може би е проект, който на абсолютно всички нива намира одобрение в нашия регион. Освен гражданите, освен обществеността, различните политически партии, всички подкрепят този проект. И когато е подкрепен и от финансова институция, която така има много добро име, като Европейската инвестиционна банка, всички наистина повярваха, че този проект може да се случи. И ето той в момента е факт. То даже се получи един такъв парадоксален, чисто в обществен план момент, в който всички говорят за национална детска болница от години и изведнъж Бургас с детска болница буквално, ще използвам жаргонен израз, но вие обрахте лаврите, защото докато всички гледат един голям проект, който стои за цикли вече години наред, вие изведнъж изкарахте толкова мащабен проект без аналог в страната. Така и много сме щастливи и благодарни на цялата обществена подкрепа, защото когато един такъв проект получи обществена подкрепа, вярвайте, той намира финансиране. Когато идеята е добра и когато има подкрепа, финансирането само идва. Като заговорихме за финансиране, вие използвате микс от инструменти. Как решавате кой проект как да бъде финансиран? Както казах, толкова са големи предизвикателствата, че един проект вече няма как да бъде финансиран и да бъде специално облечен за една определена програма. В условия на нарастващи цени, на кризи, има такава динамика на ресурсите, че няма как един проект да бъде финансиран с една програма. Затова първоначално намираме тези дейности в проекта, които всъщност могат да го легитимират като проект, който има устойчивост. Тоест след приключването той може да генерира приходи и тези приходи да подпомагат издръжката на проекта. И след това нещата много лесно се нареждат. Въпросът е проекта да е смислен, да има, пак казвам, да има подкрепата на голяма част от обществеността, да има генериращи приходи определени дейности и всичко си идва на мястото. Кои са основните инструменти, които използвате все пак за финансиране на тези проекти? Нашия микс наистина е много разнообразен. Пак ще ви дам пример с детската болница. Детската болница започнахме
тъй като програмите не бяха стартирали националните програми за финансиране, започнахме с кредит от ЕИБ. Един малък кредит за тяхните разбирания за кредит. След това продължихме с програма развитие на регионите, с държавна подкрепа, с собствени бюджетни средства на общината и така много добре се случи, че можахме да се включим в европейски програми, т.е. имаме европейски проекти, които допълват финансирането, така че наистина всичко, което е на пазара и всичко, което е възможно да бъде използвано, ние сме го използвали за детската болница, така и за академичния кампус, който в момента стартира и който ще е следващия ни голям проект, който адресира нашата устойчивост по отношение на демографската криза в страната, защото знаете, че няма община, която да не страда и да не е изправена пред предизвикателството демография. Може би единствено Столична община, но те пък си имат други проблеми, така че... Да, така е. Кое е по-трудно в процеса? Избистрянето на добрата идея и формулирането й, събирането на екип, който да я реализира и в последствие изпълнява, намирането на финансиране. Къде срещате най-големи предизвикателства в процеса? Предизвикателствата са много, но особено важно, може би 50% от осъществяването на един проект, това е добрият екип с визия и с възможности да търси финансирания, да комуникира с различни институции, защото процеса на един проект, като започнем от идеята до въвеждане в експлоатация и след това функциониране, преминава през различни етапи, различни институции, различни разрешения трябва да бъдат издадени. Това е един много дълъг и, за съжаление, в нашата държава много тромав процес. Затова добрата компетентност на екипа, който управлява проекта, е много важна. Кои са другите по-големи проекти, които изпълнихте последните години? Вие споменахте детската болница, споменахте кампуса. Знам, че има и още обаче, с какво да се похвалите. Ние имаме много интересни проекти. Проекти, свързани с въвеждане на мерки на енергийна ефективност. Така много сме щастливи, че успяхме по различни програми ние да обновим цялата ни спортна инфраструктура. Спорта последните По цялата години... имате предвид цялата? Цялата. Имаме предвид абсолютно всички спортни зали, абсолютно всички наши басейни. Ние също имаме много басейни, имаме 4 или 5 басейна. В момента тече една програма за обновяване на спортните площадки на открито, защото ние имаме спортни площадки на открито. Дворовете, тече една програма за обновяване на дворовете на училищата, защото там също имат спортни площадки. Единствено срещаме малко проблеми с тези училища, които са държавно делегирани, т.е. те не са към общината. Там малко ни е по-трудно да помагаме, защото нямаме всъщност легитимацията да помагаме, но се надявам до 27 до края на мандата ние да сме обновили абсолютно цялата спортна инфраструктура в Бургас. Излезе съвсем скоро, вчера мисля в медиите, една информация за един нов проект за парк, който ще свърже морската градина с Рафово. Ние имаме така един много интересен, той е дългосрочен проект, в който са включени много различни части. Започнахме изграждането на зелената огърлица на Бургас. Зелената огърлица представлява свързване на всички паркове с зелени коридори, велоалеи, така че гражданите да могат свободно да преминават от един парк в друг, да се движат в една по-безопасна и по-здравословна среда. Така че това е част от тази зелена огърлица. В момента с европейски средства по един международен проект направихме връзка на Приморски парк с парка в Славейков покрай детската болница. Получи се едно много приятно озеленяване с поливни системи, с градинки.
Наистина това е един много дългосрочен проект, но той е много смислен и много важен за здравето на нашите, и за психическото, и за физическото здраве на нашите съграждани. Доста малки общини имат големи идеи, но нямат ресурсите на големите общини. Какво бихте посъветвала хората, които работят в по-малките общини, на какво да наблегнат, върху какво да се концентрират, за да могат по-успешно да си преследват идеите и проектите? Успешна формула няма, затова всяка община трябва да преценя до каква степен може да реализира даден проект, но това, което мога да дам като съвет, да не си поставят ограничения. Ако имат добра идея, ако тя е подкрепена от обществеността, те трябва да я реализират. Дори към момента да не виждат финансова възможност, те могат да фазират проектите, могат да ги миксират с останали проекти, но ако идеята е смислена, тя трябва да бъде реализирана, защото социалното въздействие на проектите всъщност е най-важното за общността и най-важно в нашата дейност. Има ли нещо от презентацията ви, за което не ви попитаха, е важно и бихте искала да споделите? Успях да кажа доста неща, но за мен най-важното е сформирането на добрия екип, включване на различни заинтересовани страни. Опита ни научи, че ако още в самото начало, в избистренето на идеята, ние не включим различните заинтересовани страни и не вземем под внимание това, което те имат в предвид, след това проекта просто не е толкова добър по отношение на социалното въздействие. Затова, колеги, призовавам ви наистина, включвайте всички заинтересовани страни, зачитайте мнението на вашите съграждани, защото ние тези проекти ги правим за тях. Много ви благодаря за разговора, беше ми изключително приятно. Аз също благодаря ви.